Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Росен Петров, а вие сте с Операция История. Предаването, което всяка неделя, точно 16.30 часа, търсим истините за българската и световната история. Опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и, разбира се, най-важното, какви можем да бъдем утре. Днес ще говорим по много интересни и важни теми. Ще потърсим отговор на въпросите: каква е забраната история на бащата на българската конница генерал Иван Колев? А тук ще е авторът на една страхотна биографична книга за него, господин Стоян Райчевски. След това ще тръгнем по следите на един друг много известен българин, известен не само у нас, но и по света. Това е самия Петър Дънов, наричан от последователите си учителя, и ще разберем каква е неговата неразказана история и какви са заветите му към хората и към тъй нареченото бяло братство. В рубриката Тяхната история ще говорим за, може би, най-тъжния въпрос в нашата история – предатели ли сме ние българите или това е една мистификация и лъжа? За предателствата и геройствата в нашата Орисия ще говори историкът Йордан Миленов. Всичко това и още много факти в предаването Операция История, предаването за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, безспорно един от най-прославените български генерали и пълководци е генерал Иван Колев. Когато човек чуе името му, най-вероятно се сеща за това, че го наричат бащата на българската конница, сеща се за сраженията в полята на Добруджа през 1916 година, когато конната дивизия на генерал Колев громи румънските и руски войски. Особено значение се придава на факта, че българската кавалерия побеждава дори считаната тогава за най-добра света казашка конница. Дали обаче това събитие стига, за да разберем един цял живот и всъщност каква е истинската история на генерал Иван Колев? Един генерал, за който през соца, например, почти една дума не се казваше. Сега ще разберем от автора на една много сериозна биографична книга за този славен войн, историка и общественик, господин Стоян Райчевски. Добре дошъл, господин Райчевски. Добър ден и на вас и на зрителите. Откъде да започнем историята на генерал Колев? Ами, където започвал, където е роден, където е израснал. Къде е роден и къде е израснал? Той е един от тези българи, които са дали доста на България, макар и малко далеч от нас в миналото, от Бесарабия. Роден е в Бановка, много близо до Болград, едно село в Одеска област тогава. Израсва в едно традиционно патриархално семейство. Неговите родители са така здрави стопани, здраво стопани на българската земя, защото там е изцяло българско село. Израсъл е сред коне, казвам го, но не сред хергелета, а неговият баща като добър земеделец, добър стопанин и като всеки българин, всяко българско традиционно семейство е гледал по няколко коня, но не за да работи с тях, а за езда, за салтанат, както се казва. Тоест още оттам освоил тези кавалерийски умения. Да, не умения. Само там, то това е една характеристика още на българската народопсихология, която малко познаваме. У нас ние сме свикнали, като видим кон, да си представим каруца теглена. В традиционното българско общество и през възраждането и след това кон не се е впрягал да работи. Той само е бил за езда и то за празници, за сватби и за война, разбира се. Така че баща му имал 2-3 много хубави коня, той от малко дете е постоянно с часове, след не е препускал с тях, не се отлепал. И оттам може би се е получила тази връзка да чувства коня като близко. А между другото, в общуването между... Това съм го слушал от много военни, които са в този бранш, в този род войски. Те твърдат, че коня е едно от тези домашни опитомени животни, другар на човека, което най-добре се пасва с него, сработва се, така че могат да се разпознават, могат да се... да си подават сигнали. Чел съм за неговата особено връзка с жребеца Пирин. Моли с... Жребеца Пирин. Да, Пирин, имена, да. Виж какво имам, да. Пирин с Македония. Да. Къде е Бесарабия, но все пак трябва да кажем, че бесарабските българи са преди всичко тракийски българи, защото те голямата си част се изселват
от 19-18 век от към Одринска Тракия и от Сливенско, и от Карнобатско, и Бургаско, и Ямболско. Той район създават няколко десетки села и има една много интересна история, въпреки че може би малко се отклоним, но това е важно за психологията и неговата характеристика. Тези села, които те създават, бягат от една империя, Османската империя, феодална империя, но отивайки там, те попадат в една помещичка, в общество на помещици, където традицията е такава, че селените още не са, въпреки че са получили освобождение, не са напълно свободни. От едната империя в другата империя. И изведнъж те не годуват. И всъщност разбунтуват се и се принуждава императорът да им даде основна свобода. Това среща съпротива в обществото, аристократичното общество в Петербург и в Москва, защото как може селени да живеят свободно, без да имат ограничения, дали ще могат да се управляват. И всъщност до някъде декабърското движение застава за тях, то се позовава на тях, на тяхната свобода и Пушкин не случайно отива в тези земи да се опознае, да види как живеят свободни, без да са крепостни селените. Това е малко отклонение, но той е част от неговия характер, защото той израства в такова семейство. Как му преминава кариерата основно? Отива, завършва в Следбановка, отива, завършва Болградското училище. Там попада в една много интересна среда. Не знаем, че голяма част от нашата интелигенция възрожденска и следосвобожденска, която идва в България и дава основните учени и революционери преди това, са минали през Болградската гимназия, която е имала ранг на университет, горе-долу, каквато е била и Солунската, по-късно и Одринската българска гимназия. Завършвайки там, още там с група негови съселени решават да отидат в четата на Христо Ботев се запишат. Но докато се организират, докато избягат от училище, нали, събитието е приключило, отиват след това доброволци в сръбско-турската война да се запишат и там ги улавят и ги връщат в училище, тъй като пак компрометира училище пред властите, са принудили да ги издират. Но след това той, завършвайки, отива да стане учител. Първата му така мечта е да обучава учител, не да бъде педагог само, а да възпитава децата си, учениците, своите съграждани, да ги учи на български, да ги учи на българска история и да ги прави, естествено, български патриоти за майката родина, която ще ги зове, защото неговите близки се изселват голяма част в България. Участва в сръбско-българската война като доброволец, идва в София, проявява се там и веднага се записва в военното училище. Виждате колко много от тези, които идват в България, от Бесарабия, от Влашко, от Македония, минават именно през този път в българското военно училище. Каква школа е, била самото военно училище. Много високо ниво е създала една много висока класа, не само патриоти, офицери, интелектуалци и учени. Защо избира кавалерията? Заради конете на баща му? Естествено е насочен към кавалерията. Да, да. Въпреки това, че той показва отличен успех и неговите командири се опитват да го насочат към артилерията, която е модерната наука тогава. Модерната въоръжение в момента е артилерията, защото тя променя своя характер. Тогава се въвеждат модерни тих скорострелни гаубици, т.е. не права стрелба, която вече изиска особено познание и променя характера на войната изцяло. Първата световна война изцяло и дори Балканската до някъде се диктува артилерията. Той обаче продължава да насвява. И неговия командир, който го цини и казва, защо да те загубим, пращат го в чужбина. Отива в Италия, в военна школа. Отива във Франция, в конна школа. Да усъвършенства конна езда и този вид войски. Но като се надява, че се го разколебае след това. Връща се и наистина поема тази служба, щастлив, разбира се, но там има и някакво разминаване. Сега, това е една много интересна драма в неговия живот. Проявява се много добре, всички му завиждат на бързата кариера, която прави, успеха, авторитета, с който се ползва сред твоите командири, пък и гражданството го харесва, защото е на пет красавец. Но по време на Балканската война, той се готви в навечерието на Балканската война със своя лейб-гвардийски полк. Това е представителният полк, само че той тогава е бил не само за почетни демонстрации, но той е бил и боен полк.
И той го подготвя като един от най-съвършения полк, с който може да влезе във войната. Но точно когато започва Балканската война, по някакъв повод и причини него го отстраняват. Не го пращат на фронта, го пращат в Ямбол, в друго щабно поделение, началник на щаб, т.е. малко в чила, което дълбоко го накърнява и той разбира, че тук има някакво отношение към него. А то се гради не толкова на персонално на него, разбирането тогава в нашето командване военно е било такова, че кавалерията не бива да й се дава много предимство, тя е вече отживяла своето време род войска. Главно трябва да се заляга на артилерията. Той през Първата световна война кавалерията е била подценявана. Именно тук се става сблъсъка. И тук има един момент, който не се най-малко се познава, не само от неговите историци, от нашите колеги, но и дори колегите му, че по време на Балканската война той има коренно различно отношение по отношение на проложената тактика и излиза прав. По неговите, когато му четем дневниците, описанията, мемуарите, той с основание намира грешки в това, че ние в някакво отношение можехме да изпреварим събитие и да предотвратим някои поражения. Доколкото тоест, знам, той е искал по-целеустремени действия, например, по-бързи. Когато в Лозенград, да. След победата, след атаката в Лозенград, монархията, когато са разгромени турците и бягат, панически отстъпват, ако те не пускат кавалерията, той каза, тогава беше времето на кавалерията, защото неговата доктрина, тактика е, когато противника отстъпва, трябва да се гони до края. Той трябва да бъде не ликвидиран, убит, трябва да бъде парализиран, той трябва да се предаде. Трябва да се гони без да се остава на почивка. А всъщност, когато разгромяват гарнизоните в Лозенград и в Бунархисар, това е тържеството е огромно, защото това е огромна победа с много саможертви, само че са оставени части спокойно да се изтеглят, те да са оставени бунициите. А същото става и с Чаталжа. Не е трябвало да, ако е била пусната, оставена кавалерията да действа, тя е държана на страна. Тя щяла да изпревари, щяла да предотврати вземането на Чаталжа и всъщност дори генерал Жеков казва, щяхме да се поздравим, но някои завидяха, че първ щеш да влезе в османската столица конница, а не артилерия. Ако отидем тук идва съперничеството, да. Съперничеството между двата. Ако отидем на този сблъсък в Добруджа, много се акцентира на... Същото е, да. Същото е в навечерието на Първата световна война, понеже наближава сега годишни назад, зато исках малко по-рано. Има един период, който също малко се познава с живота, но е много важен. Той е преди, по време на Междусъюзническата война, въпреки че се разбират, оценяват, че са сгрешили, че не са пуснали кавалерията, че са го изтласкали, те го пращат пак не в кавалерията, ами го правят командир на 10-ти беломорски корпус. То не е корпус, друг термин има. Крайбрежната, беломорската отбрана, началник на беломорската отбрана. И той всъщност има изключително голяма заслуга, че по време на Междусъюзническата война и в началото дори на Първата световна война, когато започва, той е охранява Беломорието. Още не е, защото не е отворен Добруджанския фронт. Той осигурява беломорската отбрана и всъщност там постига невероятно постижение. По време на неговото командване там не са могли ни французи, ни англичани, ни гърци да дебаркират. Значи ние нямаме флота. Представете си как се пази крайбрежие само с артилерия. Той не е с кавалерията, той е с командир на артилерийско и пехотно поделение, но така организирал отбраната с обхождане между кавала Дидие Гач, Гюмружина постоянно, за да движейки и командвайки артилерийските гнезда, да не може флота да дебаркира. И всъщност правени са опити, действително опита на десант, и то на сериозни кораби. По 5-15, по 20 кораба, френски, английски и гръцки, и не са могли да направят десант. През цялото това време, без кораб, без флот, имаме беломорски флот, но този беломорски флот е доста ограничен тогава, защото ние тепърво започваме да го изграждаме. Ако отидем на комбинацията в неговия живот... И за това ще кажа, за това не случайно се спрях на флота. Значи, има една връзка. В нашата средновековна история може да го проследите това и да го видите. Флота и конницата имат еднакви функции, са много близки. И не случайно той е перфектен и в
и в отбраната, и в флотата. Е казано, големите империи, големите държави са господари, господстват с конница или с флота, защото са много подвижни и бързо освояват нови територии. Така че той е герой и на морската отбрана, и на морските боеве, а върха му е доброджанската конница. Там, благодарение на главнокомандващия, който решават, че когато ще започне вече, защото до последно не е ясно дали Румъния ще се включи в, ще участва, на коя страна всъщност ще участва, дали ще бъдем съюзници с Румъния или ще бъдем съперници, този проблем с Добруджа се бави, се мълчи, има доста недоволство между офицерството, пък и тогава Македония е главната тема и това удисва на някой, на големия генералитет и по-добре много за Добруджа да не говорим. Него обаче го боли там. Той си мисли, той се подготвя действително вече да, когато му се възлага да оглави конната дивизия, той я подготвя перфектно, за да може да стане една боева единица и да се развие противника. Колко човека е била тая конна дивизия? Ами, конна дивизия имах е точно, колко те са няколко ескадрона. Не, това не е конна дивизия, все пак не армия. Една армия има 4 дивизии, 3, 5, нали? Ще сгреша, ако сега ви кажа точно цифра, трябва да ги видя, защото те са, там има и артилерия към нея. Да, да. Те са няколко конни полка, да. То са три полка, два-три полка. Иконната дивизия, тя не случайно е наричат хвърката дивизия и дивизията на генерал Голев. Тя още тогава не се чува, те дори още иронизират. Голяма част от офицерството гледат малко, така с насмешка, чакат да видят какво ще стане. Но още от първия ден, на 1 септември, когато всъщност преминават границата, той тотално атакува целия фронт. Победа след победа, сега това трябва да се чете, трудно да се разкаже, трябва да се гледа. Невероятни неща. Нашите зрители ги знаят, защото са гледали филма, виждали се снимки. Но изведнъж целият свят заговорва за функцията, ролята на кавалерията. Тя не само в България е била подценявана. Тя и в... Смятало се, че в Първата световна война няма място за кавалерията. Те дори и другите, и великите сили, австро-унгарците, и германците, и руската, казашката кавалерия, да, но и те са мислили, че друг вид войски, артилерията е онази, която ще диктува. То е така, но всъщност конницата точно в тази равна Добруджа всъщност изиграва изключително голяма роля, но той прави няколко модернизации. Той въвежда конницата не само с сабята да се чее и с пиката, вместо пика с сабята, къси карабини, за да може конникът веднага да се спеши, да свали и да стреля. И всъщност, когато описват в чета руските мемуари, те с които са участвали като опоненти в тази война, атакуват, защото те атакуват, минават през върху окопите, те слизат долу в окопите, и мислят, че са примачкани вече, те стават, обръщат се и стрелят след тях. Също тактика, която е била малко необичайна. И тогава влизат и картечниците, влизат тежките картечници в употреба. Също добра комбинация с картечни гнезда. Въобще е един невероятен тактик. Аз съм чел преди няколко години едни съветски, руски документи, че дори Будьонни е давал за пример действията на българската конница през Първата световна война. Казва да се учим от тези маневри. Да. Генерал Жеков, ако видите, аз съм го подписал в предгора на книгата, като мото такова, че всъщност кой е той? Кой е генерал Иван Колев? Той направи, прочу България с това, че направи конница, кавалерия през Първата световна война, такава, каквато в света нямаше. И учили света. Може би след това вече времето е минало, действа артилерия, авиация и други сили. Но за оная епоха показва какво значи волята. Той е много интересен като човек, не толкова като конник, защото ти можеш да жоглираш, можеш да си... Това е едно качество лично. Но той е като човек, като командир. И много интересен. Той е създал една сложна бойна част. Когато превзема първо много така позната, популярна тази сцена с пренаването знамето на Оренбургския руския полк. Значи, той не тържествува с това, приема го много хладнокръвно, много гордо, поздравява войниците и като тръгва и започва да превзема град след град и стига до Тулча вече, това, което свършва първият етап, всъщност разгрома
на Румъния, той не влиза дори на тържествен марш. Не защото не желая, защото това действа почти фанатично. Тогава минава 2 км, 3 км зад града за обикаля, пуска други да правят, парадите да приемат, защото той, неговия принцип, трябва да догониш, да унищожиш противника, т.е. да го унищожиш, не да го убиеш, да го плениш, защото той се изтегля, след време ще ти направи друга. Той предпочел да отиде да си продължи делото до края, отколкото да влиза да прави паради. Какъв е неговия край? Умира в болница в Виена. За съжаление не може да види края. И може би по-добре, че не стига до края на войната, когато отново Нойския мирен договор, диктат, така да се каже, не мирен договор, всъщност ще унищожи всичко, цялото му постижение. Там има нещо много интересно. Болен вече на легло. Болен на легло, тежко болен в Тулча. И в всяка вечер преидва адъдната му при него да му докладва. А той вече не може да става. Но той иска да опише всичко, бойните действия по протоколите, които има в документацията, за да и му карва всяка вечер да му чете, защото поколенията трябва да знаят. Мисълта ми е за паметта. Какво значи да си командир, да си общественик, да си воин, но и да помислиш, че това трябва да остане. Не е само да свършиш едно дело, да го оставиш като памет, като завет на поколението, което идва. Неговото убеждение, че това, което е направено, то трябва да остане достояние, трябва да се знае, трябва да се учи от поколенията. И до такава степен грохнал, слуша някъде, само казва не, поправя и един път, това са задължителните доклади, защото той още командир. Той му докладва в установката, същевременно вади кой е написал и му чете всяка колко страници. Е най-вече той не носи страници и го връща. Не го приема, докато не дори другия ден. Умира в Виена сам. Чак тогава, след смъртта му, за съжаление, тогава започват да го оценяват. Тоест, тогава започва цялото общество българско, защото говоря между колегите му. Имало е в офицерството, известно разбрай. Младото офицерство го боготвори и войниците. Между генералитета, от чиста завист, така го обясняват другите, човешка слабост, защото за него се говори, то не е най-висшият офицер, най-висшите генерали са от пехотата, той е генерал от кавалерията, по-висок ранг генерал, лейтенант, вече посмъртно му дават. Но толкова силна популярност, а войниците го обичат много, защото имало един принцип. Той никога не е наказвал войника, наказвал командира му. За всяко нещо, каквото стане. Като финален въпрос, това ли ви накара да напишете тази книга? Тази книга ще ви кажа, какво ме накара. Първо, защото не се знаеш много за него. По съвсем други причини. Не се знаеш заради това, че влизаше конфликт, че България воювала с Русия. Но това е конъюнктурна проблем. Заради това се мълчеше повече, колкото за други генерали. Ама и за други достойни генерали се мълчеше. Написах тази книга, защото тя е част от една поредица с генерали, които съм я замислил и тя е предпоследната, понеже до година е годишна от Първата световна война. Подбрах си 4 генерала. Тошев, другия генерал Тошев на Добруджа, генерал Владимир Вазов, който ще излезе, може би, тези дни, и Георги Вазов, генерали, които са прославени в Първата световна война. Защото Първата световна война е много важна за нас. Малко още я знаем. Знаем края, финала, знаем погромите, но ние не знаем пропуснатите шансове, не знаем целият грузен, който е проявен, цялата искреност, която е воювало нашето офицерство и великата неправда, която е извършена над България от големите ни приятели, така да се каже, европейски, всякакви други велики сили, заради това, че не са решили да ѝ възложат, да ѝ гласуват доверие, ще бъде на нормална, демократична, силна страна, равностоен партньор. Добре, благодаря ви, господин Райчевски, за това, което правите и за вашия разказ. След рекламите по България ОНР ще говорим за учителя Петър Дънов.